Здравейте, здравейте хора, аз съм Петко Беги, а това е една моя любима игричка, вика се Dragon Sand. Съм направил един влог на нея, да ви покажа как съм се разбил. Така. Къде видите, че това е онлайн, виж, има други герои, имаш маги. И да, може да се изтеглите, тя е много яка. Хубава е обаче. Аз съм 40-то ниво. Ако да финал се кажа едно нещо, само да не го забравя. Така, само си принеса тия тук. Не мога, добре. Сега, нека да започвам. Тия са ковчежета, които могат да ви дадат всякакви неща, дори и жълти. А това са питиета за лекуване. Така. Това са някакви квестове, дето аз не знам как се изпълняват. Тук що ги намерих, не знам. Ето ги моите квестове. Тук се ги изпълнявам. Това на метал искам да го имам. Да. Играта няма превъртане. Много е. Играта се е яка, хубава е. Ето и по-съм изпълнявам. Те. Сега бряхме. Тук ви са магийките. Магиите, които са. Това са безпособностите. Ето ги. Играта яка се, не знам, на мен много ма кефи. Ето тук. Това е за да стреляте по-бързо. Това е за получи деймидж. Той май беше. Да, когато стреляш да дава кръв, ами то трябва три пъти да го цериш, че ти даде три точки кръв. Тей. Да, това не знам кога, това е за по-бързо бягане. Това трябва стоеност 10 точки, аз ги нямам. Това не знам какво. За 3 секунди. Тяме на славата. Това е атаки. Колко атака вкарам, това е. Това не знам какво е. Да. Дай. Се показва всичко каквото има в играта. Ама тук не може. Ако сте начинаеш, ти като първи рейл не може да дойдете тук. Вижте. Когато сте първи рейл, почвате от някъде. Когато се развивате, може да отключате тези места. Да си дигате нивото, но аз играя на по-малките ревери, да не си дигам нивото, защото те ми стават по-слаби оръжията. А да, белите са слаби, зелените са горе-долу добри, сините са добри, а бък, дека направо, жълтите са най-добрите оръжия, обаче ако например, трябва да гледате бойната и сила и способностите. Виж, 15% бързо скорост при нападение с оръжие. Абе, например, може да има червено, обаче да има повече от жълтия лък, защото може да има повече. А те може да си ги отваряте. А не ми трябва бяло. Или ако сте още начинаеш, се взимайте берите и ги слагайте. Ама ако сте се разбили достатъчно, може да ги давате за грифа или за пари. Да. Да, на мен не ми трябва. Да, ако не намерите по-силен червен лък, може да го смените. Трябва само да гледате бойната сила и да видите какви способности може. Виж, моя има 15 по-бързо скорост. При нападение с оръжие плюс 26 щети. А да, тия камъни му да си ги слагате в твоите оръжия, дрехи и т.н. Както аз ги имам, вижте. Само че, дали мога. Има и много евенти, които трябва да си ги купувате с. Къде бяха? Ей, тия отломки.
А това е клон, дет си го купих. Сега ще ви покажа откъде. А да, това е сейфа. Тая е сейфа, само с гномчето. Ай да, има и отвърници. Отвърници има, които може да се отваряш тези. Ама, препоръчвам го да не го правите, защото...